Партиджак, украса и изненада с балони. Този букет, вижте, красив букет от лилави и розови цветчета е изненада за една млада дама, която има рожден ден от нейното семейство, което ни живее във Варна. Към този подарък има и ето тези балони с хелий. Тук има още едно букетче, но то е за утре. Сега отивам да ги поднеса и да направя изненадата. Балоните ще ги доставя с големи чували, които, ето големия чувал съм си го направил като дядо Коледа и без това декември месец работя много. Дядо Коледа е ми любимият образ, да се обличам в костюма на дядо Коледа. Слагам ето така, вижте, отзад. Методът е проверен. Тук разбира се имам табелка, ето партиджак. Когато ме видят, хората да знаят кой носи тези балони. Ето, гледайте сега какво става. И отивам. Естествено, с моторетката. Голяма съм атракция. Ето ми с балоните. Рожденичката ме видя, беше отпред. Тя цял ден получава изненади. Това го знам от майка ѝ. Но аз завих навътре в пресечката, изчаквам 5 минути и ще се появя тъкмо когато си е помислила, че тези балони няма да са за нея. Здравейте! Здравейте! Да. Цял ден получавате изненади. Благодаря ви! Успях ли да ви излъжа, че не са за вас балоните, като заминах настрани? Добре, заповядайте да ви ги дам. Този голям букет е за вас. Разбира се, това е от вашата майка. Знам, предположих, че от най-невероятната майка. Ето, заповядайте и това. Снимам специално за нея, може да й кажете нещо. Много благодаря! Много ви благодаря! Колко време отнема една такава изненада с балони? Между 5 и 10 минути, в зависимост от клиента. Приемаме поръчката. Това е защото партиджак има готови оферти и става бързичко. 20 балони и цветя, аз ги правя за 30 минути, но работя сравнително бързо. 20 балона с хелий, надувам ги за 6 минути. Доставка между 30 и 35 минути, в зависимост от натовареното движение в града, но когато съм с моторетката става доста по-бързо. И обратно в офиса на партиджак предстои ми да подготвя за утре 2 балонни колони, 2 композиции с цифри, да подредя на пакетчета няколко поръчки балони с хелий и балони и цветя, които обаче вече съм направил заедно с предните цветя. Това е партиджак, когато имате нужда от балони, да изненадате някого във Варна и района на Варна, ние сме вашият избор.